Здравейте отново! Тук вече сме при нашето младо дръвче, което си израсло на мястото саморасло. То в нашия случай е вишна и тази вишна е подходяща подложка за нашите черешови калемчета. И сега ще покажем как тази вишна израсла саморасла ще бъде превърната с няколко движения, ще бъде превърната в една питомна череша. Тук съм показал кои са на нас необходимите ни инструменти. Освен тези калемчета, които ние ще ги сложиме и сме ги взели от плодоносещо харесано от нас дърво, на нас необходимите ни инструменти са овощарско трионче, при което зъбите са насочени назаде. То може да бъде сгъваемо, може да бъде и несгъваемо овощарски трион с зъбите назаде и не много голямо острие. Това трионче ни служи по-дебели клони, да можем ние да ги прережеме или други издънки, които ни пречат. Ние го използваме това трионче, за да премахнем от дъно, за да премахнем клон, издънка, която ние няма да използваме и тя би пречила на нашето младо дръвче, а ние ще запазим основното стебло, което сме го харесали по сила на растение, по дебелина и по такова. След това с ножицата, овощарска или лозарска ножица, ние ще премахнем всички ненужни нам клончета и издънки. Премахват се абсолютно всички клончета, изключая тези, на които ще слагаме калем. Штрак, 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 штрак. Премахваме, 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 премахваме. Докато стигнем до място за присаждане. Място за присаждане може да бъде до земята, може да бъде и по-нагоре. Когато е по-нагоре, ние имаме диво стебло, което диво стебло е по-стабилно, по-жизнено и ако сме на половин метър или на един от земята с нашото калемче, това ще ни гарантира, че ние имаме силно стебло и то няма да мръзне зимата. Боболечките трудно ще го победят, защото дивото е еволюирало през вековете и през хилядолетията да издържа на всичките незгоди, студове, жеги, суши, така че ние запазваме едно прилично стъбло и в горния край на това прилично стебло, на половин, на 1 метър от земята, ние ще сложим нашите калемчета. След ножицата влиза в употреба нощенцето, което нощенце може да бъде макетно нощенце от супермаркета. Разбира се, трябва да е малко по-стабилничко, защото най-евтините макетни нощчета се чупят и се саморазпадат още преди започване на употреба. Нощенцето не се вади на цяло, а се вади 2-3 см от острието. Повече не ни е нужно, защото при по-дълго острие рискуваме да го щупиме и второ да се нараниме. Как се прави зарязването при този метод? Ако може да се приближиш, за да бъде по-нагледно. Ние избираме 2 или 3 пъпки. В единия случай ще използваме 2 пъпки, в другия случай ще използваме 3, за да бъде показано по-разнообразно. Подлагаме с палеца за наковалня, но леко странично и изтегляме за един елипсовиден отрез. С 1-2 движения трябва да направим един прекрасен елипсовиден отрез. След това правим едно много внимателно зацепване. В горната третина над кръгчето, което е сърцевина, се прави едно врязване много внимателно и се прави едно леко прегъване, за да може да се отлепи това езиче, което ние сме зацепили, сме зарязали. За да може да се отлепи, се прави едно прегъване, като трябва да се повтаря това прегъване. Този отрез не трябва да стои на слънце и на вятър, защото като пресъхне няма да имаме успех с нашето пресаждане, затова се работи бързо. След това отиваме на нашето дръвче и правиме абсолютно същото отрязване със същия наклон и да се получи същата дължина. Елипсата на нашето калемче и на нашата подложка трябва да имат еднаква дължина. Подложката може да е по-дебела, както е в конкретния случай. Това не е никаква пречка подложката да бъде по-дебела. А важното е да имаме приблизително еднаква дължина. Правиме и на самата подложка дръвче същото зацепване. В горната част много внимателно, с клатене и с изключително внимание да не се порежем. Се прави врязването и надигането на езичето,
което надигане на езичето ще ни позволи после двете наши езичета да се вклинят едно в друго. Вземаме калемчето и подложката и се стараеме да се закачат нашите езичета, и да се получи едно вклиняване, и бутаме и клатиме, докато се припокрият двете дължини. Бутаме и клатиме изключително внимателно също да не се сцепи, докато се покрие отсам и докато се покрие отзаде. Ние избираме едната страна, която е по-хубава, по-гладка, и така зацепените от нас калемче и подложка, зацепени с това зарязване, ги увиваме с съвременен изолир бант, като започваме от основата под присадката, правиме една обиколка, за да залепне, и след това притискаме плътно едно към друго да се сраснат. Казахме, интересувани едната страна да бъде перфектна, а другата страна, която не е перфектна, не ни интересува. Увиваме, притягаме, пазим пъпките. Ако скършиме пъпките, нищо няма да стане. Пъпките трябва да се запазят. Увиваме, връщаме се малко, прерязваме с ножче или ножица и залепяме плътно, за да не се саморазвие. И единственото, което ни остава, отгоре да сложим овощарска замазка. Овощарската замазка представлява нещо мазно с растителен и животински произход. Восък, смес от восък, растителни мъзнини. Замазва се отгоре, също става да се замаже и с дамски лак за ногти, също става да се замази откритата рана. От тези пъпчици потеглят нови клончета, които нови клончета могат да ни дадат едно ново растение. Сега ще прережем и другата, ще сложим още едно калемче, за да видите как става. Чакай да видим, де го загубих аз калемчето. То па избягало. Добре, ще си вземем калемче друго, експериментално, след като сме загубили. Калемчето, казахме, от една млада клонка с дебелина на молив. Се отрязват 2 или 3 пъпчици. Ние предпочитаме 2 пъпчици, аз предпочитам, може и 3 пъпчици. Отрезът е елипсовиден, с някаква приемлива дължина. И след това се прави внимателно зацепване, да не се порежем, горната третина над кръгчето за среда. Много внимателно се прави това зацепване, за да не отиде на нашата ръка ножчето, за да не ни пореже. И леко се прегъва, за да се отлепи това езиче, което се получава, да се отлепи, да се надигне леко, за да може да се зацепи след това с подложката. Пазиме го да не пресъхне това на слънце и на вятър. Единият вариант е да го пазиме в устата. Другия вариант в устата. Мериме дължината, трябва да бъде приблизително еднаква, почти еднаква. Гледаме еднаква. Казахме, че дебелината на подложката може да е по-голяма. И се прави симетричното същото зацепване. Пак над кръгчето за среда се прави зацепване внимателно, да не се отлепи кората, и само натискаме, за да отвориме леко езичето. Не се пипат калемчетата и не се замърсяват тези отрязани повърхности, защото ако ги замърсиме, няма после да тръгнат соковете. Ето как вървят двете зъбчета едно срещу друго и се зацепват. Полека и внимателно натискаме да се осъществи зацепването по едната страна, която сме харесали. След като изчезне отдолу, поглеждаме отзаде и отзаде ще изчезне и сме готови за увиване. Започваме от основата, едно кръгче на основата, която е стабилна. След това се качваме нагоре и хубаво притискаме да залепне калемчето. Притягаме, притискаме, притягаме, притискаме, притягаме. Така, и разбира се, след 2-3 месеца, като набъбне пръчката, ще трябва да отпуснем тази превръзка, за да не пречи на растежа на клончето. След 2-3 месеца, като се развие калемът,
ще се надуе и ако не го отпуснем леко тази превръзка, ще се вреже. Но разбира се, отпускане, после отново навиване, защото ако остане без превръзка, може да се счупи от силен вятър, може да се счупи прораслото ни нас дръвче, може да се счупи от силен вятър. Овощарска замазка, казахме, мазно от растителен и животински произход смес се замазва отгоре. Почистили сме отдолу всичките пъпки, които биха избили и биха взели силата. И по този начин, слагайки две калемчета, ние си увеличаваме много шанса, за да едното от тях да подкара и да имаме успешно дръвче. Ако бяхме оставили само едно калемче, ако то не подкара, за тази година ние сме приключили с шанса за това дърво. А ако както са две, едното подкара, ние неимоверно си увеличаваме шанса да имаме дърво. Другото ще бъде прерязано, ще бъде премахнато до година и ние ще имаме едно младо и силно ашладисано дърво с подложка вишна, а нагоре череш. Като единственото, което се иска от нас лятото, е да се почистват избилите отдолу пръчки, отдолу тръгват да избиват от спящи пъпки. Клончета, пръчки, ние сме длъжни да ги почистваме с ръка или с ножче, или с ножичка. Трябва да ги почистваме, за да може да се даде шанс соковете да бутат нагоре и да расте нашето калемче. Разбира се, едно допълнително условие, при малко дръвче се извършват и поливки. 2-3 поливки през лятото се извършват, когато е страшна суша, за да не загине се правят някакви елементарни поливки. Това се отнася за малко дръвче или за ново посадено дръвче. А пък по-голямо дърво не е нужно да бъде поливано.